уважаеми господин Репник, уважаеми гости, скъпи колеги. Мисля, че за да спестим време, можем да не обсъждаме първия въпрос защо в хода на подробните дебати. Смятам, че защо трябва да е по-лесно и по-просто регулирането е тема, по която имаме относително стабилен консенсус. Не само това, а дори е направен опит административно в миналото да бъде постановено намаляването на тази тежест за бизнеса. Ще прочета само веднъж името на целия закон и след това ще използвам съкрещението. Закон за ограничаване на административното регулиране и административния контрол върху стопанската дейност. Зоарак съда. Прословутия Зоарак съда от 2004 година, когато е въведен до сега, е бил свидетел на по различни оценки между 40 и 70% увеличаване на административната тежест, особено по места в общините. Ясно е, и тук бих искал да споделя едно общо виждане, което се споделя в различни степени в политическата класа в България. Но ясно е, че за да прогресира икономиката и за да бъде локомотив на обществото ни, трябва да бъде дадена максимална свобода на частните стопански субекти да развиват стопанска дейност. Държавата не може да свърши тази работа вместо фирмите. И примерите по света са многобройни. Дори ако погледнем към загубеното десетилетие на Япония, където първо държавата се опитвала да покрие нещата, така да ги замете под килима, след това държавата, като добрият, така благоразположен диктатор, да свърши работата, виждаме резултата вече от 1989 година до сега, 21 години в Япония какъв е. Други държави, които са се опитвали, включително в по-нови времена, с реакциите на кризата, с мерки за стимулиращи пакети и така нататък в щатите, общо взето същия резултат. За това, което се отнася за ролята на държавата. Тоест, отговора на въпроса защо е много ясен. Защото фирмите са тези, които създават националното богатство, на които плащат данъците, заплащат за поддържане на социалните системи и на всичко останало. А що се отнася до регулирането, трябва да е пределно ясно, че социалните тъкани хващат рак тогава, когато задълженията на едни се превръщат в права на други или обратното. При предишната ни среща с Световната банка на тема по-доброто регулиране преди няколко месеца, казахме, че бизнесът на държавата, свързан с регулации и такси, е бизнес, от който ние искаме постепенно да излизаме. Да, държавата изкарва пари от това, но по един много тежък за цялото общество начин, като резултат. Какво сме направили в последните няколко месеца? Значими стъпки по отношение на постигане на националната цел за намаляване на административната тежест, произтичащо от задължението за реформиране на националното законодателство, с 20% до 2012 година. Тази цел беше формулирана въз основа на анализ на 33 закона, а предстои да бъде направен такъв, или вече мисля, че се прави допълнително на още 50 закона, откъдето ще излязат допълнителен потенциал за намаляване на административната тежест. Облегчаване, отмяна или ограничаване на обхвата на регулаторни режими, регламентиране на системата на таксите за административни услуги. Тук бих акцентирал върху няколко неща. Първо, прилагане на принципа за разходоориентираност по отношение на таксите, които се събират. Вече е свършена значителна работа в тази насока. Аутсорсване на регулирането и контрол на определени сектори, делегиране на дейности на съсловни организации. Тук са браншовите камари, някои от които имат по-добра вече подготовка и готовност да поемат това от други, но всички са съгласни, че когато бъде направено по един грамотен и полезен начин, това ще бъде полезно.
подобряване на административното регулиране на местно ниво, въвеждане на електронното правителство. Бих искал също така да отбележа, че закона за нормативните актове е в действащия закон от 1974 година, а закона за държавните такси от 1951 година. Има подготвен закон за изменение и допълнение на закона за нормативните актове, който е подготвен от Министерството на правосъдието и предстои да мине през Министерския съвет. От гледна точка на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, важна задача е изготвянето на методология за разходоориентирано определен размер на таксите, за които споменах. Тук сме почти готови. Готови сме и с закон за изменение и допълнение на ЗОРАК съда. Още няколко акцента. Принципа на мълчаливото съгласие при предвиден в ЗОРАК съда за два случая. Той важи, ако не е предвидено друго със специални закони. Във всички специални закони е предвидено друго. Така че на практика този принцип е мъртъв. Това, което подготвяме в момента, е принципа на мълчаливото съгласие да се разшири в още две хипотези. Това са разрешенията и удостоверенията за извършване на еднократни сделки. Идеята е навсякъде, където един административен орган няма право на оценка по целесъобразност, да важи принципа на мълчаливото съгласие. С този ЗИД предстои да бъде въведен при всички регистрационни режими. Пак, освен ако не е предвидено друго в специалните закони, и предлагам това да бъде една от темите на дискусиите. Трябва ли в специалните закони да бъде предвидено друго? Или това изискване и този принцип да бъдат безусловни. Като веднага казвам, че аргумента, има и аргументи срещу това да бъдат безусловни. Те са свързани основно с капацитета на администрацията да вземе отношение тогава, когато трябва да вземе отношение и съответно намаляване на възможностите за злоупотреби в такива случаи. Така че това, което се чуем и от Световната банка, и от екипа на Министерството, въпреки че се развиват като паралелни писти на действие, в такива периодични срещи, както и на експертно ниво, ние ги съгласуваме и целта е крайният резултат да бъде ясен, разбираем и всеобщо приемлив. Междувременно в Министерството на всеки закон правим оценка на регулаторната тежест в процеса на съгласуване и на тарифите за такси. Това дали се спазва разходната ориентираност. Като цяло опитът ни е добър. Почти всички министерства се съобразяват, с изключение на Министерството на земеделието и храните. Освен това, значителна стъпка напред беше в рамките на Съвета за административна реформа, който се председателства от вице-премиера Дянков, беше направен анализ на предоставените административни услуги във всяко министерство, поне имайки предвид това, което в нашето министерство се свърши по този повод. Мога да кажа, че упражнението беше полезно, наистина оптимизираха се услугите, упростиха се и като цяло тази дейност започна да се върши по-добре. Така че с тези откриващи забележки връщам думата обратно към господин Евгениев.